Първо измерваме цялата торба да видим как е фона. Вътре са и азоритите, и малахитите, и парчетата руда. Вижда се, че фона не проявява никаква тенденция към изменение. Нормалната стойност и вътре по стаите е 0,12 и тук е 0,12. 14, 15. Обикновено качва до 20 и почва да сваля. Тук почна да сваля от 17. Няма причини за притеснение. Не сме събрали никакви горещи частици и камъни. Спете спокойно, деца!